Здравейте, осмокласници! Днес ще се гмурнем в света на общуването и социалните умения. Може би си мислите, че да говорите с приятели или учители е нещо обикновено, но всъщност е суперсила. Хайде да я отключим заедно. Първо нека поговорим за... Представете си, че сте в групов проект и имате страхотна идея, но всички говорят един през друг. Какво правите? Да бъдеш уверен означава да споделиш идеята си без да си груб. Всичко е въпрос на баланс. Да си ясен и уважителен. Следва, това е като да си социален супергерой. Става дума за това да разбираш собствените си емоции и емоциите на другите. Да кажем, че приятелят ти е разстроен заради лоша оценка. Вместо да го пренебрегнеш, ти проявяваш съпричастност. Слушаш, интересуваш се и това е от голямо значение. Сега нека се справим с... Това са несправедливи мнения или чувства към хората, преди да ги познаваш наистина. Предразсъдъците могат да бъдат коварни и да се появят по начини, които дори не осъзнаваме. Ключът е да бъдеш отворен. Помни, че всеки има уникална история. Не съди книгата по корицата. Опознай цялата история. И така, как да приложите всичко това на практика? Започнете с малки стъпки. Опитайте се да бъдете по-уверени в следващата дискусия в час. Обърнете внимание на това как се чувстват приятелите ви и реагирайте с съпричастност. Предизвикайте себе си да видите хората отвъд първите впечатления. Не забравяйте, че овладяването на комуникацията изисква практика, но си заслужава. Ще изградите по-силни приятелства, ще се справите отлично с груповите проекти и ще чувствате по-уверени в социални ситуации. Това е за днес. Продължавайте да практикувате тези умения и ще станете професионалисти в общуването за нула време. До скоро!